Дойде времето и на княжеското сребро. Здравейте, фенове на антиките и приятели на нумизматиката! Днес ще ви представя една от великите, легендарни и много желани от колекционерите по света, а именно петолевка от 1894 година. Макар и последната и така да я наречем по-евтината от другите, тази петолевка е истински пазител на история, а именно в 25 грама княжеско сребро. Както виждаме, тя е с лика на князата, именно Фердинанд I Сакско-Бурготски. Ето го и надписа Фердинанд I, български княз. Тук имаме на гурта Боже, пази България. Боже, пази България. Но, за съжаление, това е една от монетите с повече дръскотини и белези и, разбира се, с една съвсем малка забележка, именно имала е халкичка. Тази халкичка може би са ги ползвали едно време за медальони, а именно са ги слагали с лика на царя да го носят в негова чест. Ето имаме така наречените класически венци за тогавашните монети с роза колонки, житни класове и надпис 5 лева 1894 година. Тъй като е била окачвана с халка или линк, тази монета е с цена около 80 до 100 лева. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да го лайкнете. Ако желаете да научавате още интересни факти за антиките, нумизматика и бонистика, абонирайте се за моя канал. Както забравих да кажа, тази монета е с най-голям тираж от 1 милион и 800 хиляди бройки. Но разбира се, в качество и с остатъчен гланц е доста рядка и цената може да достигне до около 1000 лева. Но разбира се, без този окачвач. Чао и до нови срещи!